Хора, моля ви, абонирайте се за канала и оставете лайк на това видео и го споделете с приятели, роднини. Ако имате приятели, ако вие желаете, може да ги помолите да се абонират за моя канал, но и вие се абонирайте. Когато стигнем 50 абоната, ще качвам на живо и когато видя, че имам 50 абоната, всеки ден ще гледам. И когато вие 50 абонати, ще видя. И когато ме покаже 50 абонати, ще качвам на този ден, който съм видяла, че има 50 абонати, ще качвам видео. Вие се абонирате за канала. Повтарям отново. И ще кача видео, в което казвам, че имам 50 абонати. И ще направя фен среща следващия ден. И в това видео ще уточня също от колко часа. И как се казвам. Това в едно от видеята, които съм качила днес. Съм го написала името ми. На част по принцип ще бъде в Brawlhalla. Ако искате на приятели, ме добавете. Името ТС Цвети, долна черта 9, на английски е. Вижте, аз съм го написала в едно от видеята, които съм качила днес. И не забравяйте да го споделите с приятели. Чао, чао!